Здравейте, това е поредният епизод от спортния подкаст на BTV, този път посветен на матча на надеждата, организиран от Стилян Петров на 6 септември. Не остана много до този двубой, който BTV Action ще ви покаже пряко. Програмата ни започва в 16 часа. Не пропускайте матча. Сега съм тук с един от участниците в него, Илиян Стоянов, бивш национал, футболист на Левски, преди това и на ЦСКА за малко, но здравейте. Това са други години. Здравейте, добре дошъл. Здравейте, добре здраве. Да започнем от този матч, който всъщност е повода на нашето събиране. Наистина, за първи път в България се прави изцяло благотворително събитие, в което световни легенди на футбола ще участват. Ти си част от него. Да, за първи път и много похвално. Похвално за Стилян. За жалост дочувам, че така продажбата на билети не върви кой знае колко добре и имам един апел към всички фенове. Не само ултрасите на отборите, но на обикновените хора. Поне в деня на матча да напълним стадиона. Ако може, съм най-щастливия човек. Все пак това е една кауза за спасението на човешки животи. Тук не става въпрос, че са дошли супер световни звезди. Тук важното е каузата, за която сме дошли всички. И апел ми, ако може, да се напълни стадиона, да се помогне на колкото се може повече хора. Да, то в този матч няма какво да се дели, няма фенски пристрастия, всичко в името на нещо хубаво. В името на нещо. Най-важно е не световните звезди, които ще играят, които ще дойдат и българските звезди. Важна е каузата. Каузата е най-важна. И за жало за България, нали, за първи път се прави такова нещо, явно хората не могат да го разберат. Ами ние сме малко по-различни от другите, т.е. аз очаквам в деня на матча да има опашка за билети. Аз също се надявам и съм... Надявам се да се напълни стадиона. Това ще е един празник. И как прия да станеш част от това събитие? Стилян ти се обади и мисли ли много как реагира изобщо? Да, той ми се обади... Може и март месец беше, или края на февруари ще ти излъжи. Каза ми така и така, ще правя матч, каузата ми каза. И нали... Ще имаш ли възможност да дойдеш? Аз му казах веднага, да, идвам със сигурност. Без значение, ако трябваше да си преправя моята програма, но за матч ще дойде. Не съм изобщо мислил. Къде ви събрава с приятелството? В националния отбор? Да, с Стилян се познаваме дълги години. Още от младежкия национален отбор и почти заедно влязахме в националния отбор на България. Херо ни взе. И по лагери сме били много в една и съща стая. Много хубав човек. Аз пак казвам, познавам го много отдавна и такива хора редко се намират. Според теб, не само като футболист, но и като човек, като приятел. Готов да помогне на всички, ако може. Тези качества точно ли го направиха, тъй като той е главният организатор, нормално да поговорим за него, го направиха лидер навсякъде където е, защото аз си спомням където отидеше, той ставаше капитан, обединителна фигура, там нямаше деления, Левски, ЦСКА или пък други някакви такива вътрешни неща. Лидер обединен, всички вие бяхте около него, макар и по-големи някои от вас. Разбира се. Сега, явно лидер не може да станеш, лидер се раждаш. Така че той има такива вродени качества на лидер и това много му помага. Лъчезарен човек е, винаги усмихнат, винаги позитивен, това е най-важно. И така че мисля, че където играл, насякъде се спечели неговото доверие. Как е формата? Готов ли за двубоя? Готов съм, даже ако другите не могат да играят по 90 минути, аз ще играя, няма проблем. 90 ще изкараш? Готов съм, да. Тоест поддържаш? Тренираш? Ми поддържам, да, тренирах така доста. Кажи ми... Но ще се види на матча, нали? Да, естествено, всичко се вижда на терена. Разкажи ми за Япония, т.е. там в момента с школите, с които се занимаваш, децата, които минават пред теб, изобщо как един българин, ти остави много голяма следа там, но как един българин успя да се впише в тази толкова различна държава и наистина да стане на практика човек, който да може да развива техните таланти? Еми, аз отидох на 28 години, бях 2005 година и може би още на първия месец реших, че
след като завърша да играя футбол, да остана да живея в Япония. Просто ме грабна много Япония с култура, с много неща. И примерно доста чужденци идваха за по една година да играят, две години и стрелаха мене, просто ме грабна спокойствието на живот. И така, играх доста години там и след това мечтата винаги ми била да си направя моя футболна школа. И когато завърши пред 2012-та да играя, направих моя фирма, отворих си фирма, инвеститор бях, нали. И леко по леко вече 9-та година школата си я има. Колко деца има? И в момента са около 40 деца, но аз не събирам да имам масово, гледам да са по-качествени децата. Нали, ако може да един ден да видя мое дете да играе професионален футбол. И така, общо взето и сега от тази година регистрирах клуб и в Чиба, там където играх. Има вече там клуб. Сега последните 7-8 месеца с това се занимавам. Следващия месец имам селекция. Ноември месец селекция, там в Чива ще бъдат само селектирани и скаутирани децата. Не е свободно, не може да влиза всяко дете. Да, им си. И това е борба. Не е лесно в Япония да се живее, но на мен ми харесва, когато е по-трудно да се бориш постоянно на силен човек. Така че не е лесно. Чужбина не е лесно да се живее, но борба до край без отказане, това е. Да, ме ми става интересно, защото аз попадах няколко пъти, особено последния път по време на игрите в Токио, в Япония. Много са различни. Тоест там правилата са издигнати в култ, възпитанието, отношението, начинът по който тези хора живеят е различен от нашия. Затова ми става интересно точно какво те е пленило. Де факто, когато аз играх там 8 години, когато играх футбол, нямах тази възможност да опозная Япония. И така културата и абсолютно всичко. Да, ти си на работа. И постоянно си на тренировки, на мачове, пътувания, примерно отиваш със самолет на аерогарата, в хотела, на стадиона, след това пак нямаш време. Тук последните 11 години доста така понаучих от културата, езика също не ми е перфектен, но се оправям доста добре. И през тези 11 години, вече сега, когато не играя, доста неща ми се така изясниха. Обиколих много места в Япония, интересни храмове и... Когато играеш футбол, нямаш време за нищо. Малки са ни почивките, но и ме грабна много Япония и даже сина ми от 5 години е при мен, той вече на 16 години отида да играе в Чива, в едно частно училище в футбол и да учи. И на него много му харесва там. И най-вероятно ще остане и той там. Ще тръгне за последните стъпки там. Еми не, за мен не е важно, не ми е фикс идея сина ми да бъде футболист, професионален футболист. За мен е важно да е добър човек, да се изучи университет до университета. След това, ако е добър и заслужава да играе, значи аз от мене помощ в футбол няма. Него съм го оставил сам да се оправя. За мен е важно ученето. Баща му ще му помага с каквото може за ученето да завърши, а футбола сам. И така мисля, че е добре. По-добре. Да. А футбола е един друг проблем, който може би, не знам дали е проблем, ти ще кажеш, че футбола в Япония далеч не е спорт номер едно. Има ли материал за школата? Да, в Япония бейсбол е номер едно, спорт номер едно е бейсбол. Футбола от доста години го има в Япония, но на аматьорско ниво е бил и от
31-2 години, 93-та ми ще беше G-лигата, която се създава. И де факто е още... Още млад и зелен. Още прохожда, да. Mm-hmm. И, но има доста талантливи деца. Доста талантливи деца. Вие виждате, японци има всяка година в силни отбори. И на световното как играха? Да, и на световното, но и в Европа по силните клубни отбори има на всяка японци. Това не е случайно. Има много талантливи деца има. Но Япония е голяма. Не всеки може да стане професионален футболист. Трябва да имаш и късмет. Някой да те види, да те препоръча. Добре, японци има на всяка, но българи няма, Иляна. А преди имаше. Еми аз това се чуда. Питат ме японците как е националният отбор на България, добър ли е, имате ли силни футболисти. Аз викам и добри сме. И вика, може ли да ми кажеш един, където играе в силен... Ми викам, в момента няма. Иначе сме добри. Еми, какво да кажа сега, българин съм, мога да... Еми, за жал се така, но... Доста школи се навадиха в България, ама много школи, как работят, не знам, футболисти развиват се до 15, 16, 17 години, след това изпада в някаква дупка или се правят някакви трансфери в Европа, уж в силни отбори, седат по една-две години и се връщат тук пак. И какъв проблем? Не знам какъв е проблема. Явно нашите деца не са подготвени, като отидат там и веднага да захапат да играят. От тук не са подготвени. Примерно, окей, тук е талантлив, малко по-висок от другите, по-бърз, вижда се. Обаче, като отидеш там, не е така. Там всички са такива. Ами абсолютно. И не издържат и на тренировки, и не подготвени отиват. Отиват в такива големи клубове, това е страшен шанс за тех и след две години се прибережа в България в А група или в Б група. Което за мен е... Футбола вече е бизнес. Много менеджери се навадиха да изкарат някой лев, продават футболисти, така. Не ги интересува за тези футболисти след това. Агента е най-важен човек. Да, той трябва да ти е втори баща, нали така? Да, когато те е продал и когато да те пита всеки ден добре ли си, как си, нещо липсва ли ти, какъв е проблема. Продават ги, изобщо не се сежда за тях. И след една-две години се връщат децата. Еми, не само децата и... Дайде сега не искам да споменавам имена, продават ги по Италия, по не знам си къде, в силни отбори, четеме тука, колосални суми сме ги продали, след една година... Обратно. Връщаме се в България. Споменава национални отбор, сетих се между другото, че европейското в Португалия, ти беше в състава, да. И това всъщност не е последното голямо първенство. Толкова години нещо... Еми, за жал се така, но... ние фанахме и от силното поколение Краси Бълков. Фанахме той, Краси Бълков, за мен е... Той изнесе и квалификацията. И преди европейското се отказа. И аз направо не можах да повярвам. Той не знам на колко години. Той беше голям шок тогава, между другото. Ми шок беше. Направи квалификациите. Да, и отбора играше много добре. Той беше мотора на отбора. Той не знам на колко години беше. Той направо... И аз в шок и... Много силен отбор с млади футболисти и опитни и по-опитни футболисти. И Краси Бълко вътре беше отбора много добър. Много и Тучо, и Стилян, Мартин, Ма всички, Бербата, всички. И Бербата, и абсолютно всички, и квалификациите си играха. Уникални мачове бяха там. Аз бях на тези мачове, с Хърватия, с белгийците. Еми, хубави спомени. За жал след това вече се промени всичко. Всичко се промени и тръгна надолу. Mm-hmm. Абсолютно след свалянето на Иван Славов на батето и виждам, продължават едни същия си тук и изобщо не ги интересува за футбола в България. Интереси, само интереси и това е.
Да, общо взето колелото си се върти по същия начин. Колелото си се върти. Да сложи прът, еми да, ама ето, виждаш, че не може нищо да се промени. И се, всяка една година става по-лошо и по-лошо. И после, ама защо нямаме национален отбор? Еми, как да имаме, като в българско първенство играят само чужденци? Да, еми, това е много неприятно. Еми не, аз като пусна, примерно, български мач да гледам, викам това, да не съм се объркал, това е българско първенство или някое чуждестранно първенство гледам. Няма едно мачове, в които няма един. Точно, точно това е. Това по принцип бе все мога да го прави. Може, ако има интерес. Може, ако има интерес, може да се оправи. Ами може. Те, нали, опитваха, помниш, те вкараха да се започва титуляри, те ги смеяха в петата минута. Опитваха, защото позволяват на такива хора да им се бъркат в работа, които не разбират от нищо. Имат пари, но не разбират от футбол. Затова е така. И тук трябва да имаш малко да стиснеш зъби, да им скръснеш, да мога да се оправят тези неща. Ти ако се огъваш постоянно... Е, да. Споменахме националния отбор, тогава Пламен Марков беше тренер. Пламен Марков, да. Поправи ме, ако бъркам, не ти ли даде Пламен Марков път на теб? Преди Левски още, ето тук. Вижте какво съм ти наверил. Да, да. Да. ЦСКА, Пламен Марков ли беше тренер тогава? Да. Аз бях... Бях... 94-та година ми изчутил в ЦСКА, юнош и младши, ли бях, ще ти изложа. Това не е заяжен, ти винаги си бил разкар, това не, се не, знае. Не, слушай, искам да почнем историята. Не, аз мене изобщо не бърка, аз мога си говоря каквото си искам. Мене ме е срам, че съм играл там. Естествено. Не ме е срам изобщо. Ще ти кажа как беше. Имах проблеми с малко с треньора в Кюстендил. Така поскарахме си малко и аз реших да не играя повече. Футбол, де факт. Какво се занимавам. И случайно ме видя Иво Михайлов, сина на Стефан Михайлов, който с него гол са отстранили Аякс. Да. И вика, Иляне, как си, какво правиш? Викам, и нещо. Ето вика, тренирате ли? Викам, не, към аз нещо, май ще се отказвам. Вика, ла в ЦСКА, бе. Вика, ла в ЦСКА. Аз, той знае, че съм лъскар. Викам, къде ще ме вземат ЦСКА, Левски, викам, тези школи, Славия, Софийските, викам, силни футболисти има, къде... Аз нито... Тогава. Не, аз нито бях национал, нито... Примерно национал до 15, до 16 години, въпреки, че на моята възраст така бях в Югозападна България, много добре ме познаеха, но просто нямах... Нямах гръб, нали? Да. Ясно, това гърба си трябва и тогава, и сега. Еми, да, няма гръб, сам се борех до сега, каквото съм направил, сам съм се справил. И така той вика, ела, викам, къде да дойде там събрани футболисти от цяла България, толкова добри школите на Левски, на ЦСКА, то бяха само софийските отбори, нямаше други школи. И силни, и Септември, и академик, много силни отбори. Да не говорим Левски, ЦСКА, Славия, Локото. Беха супер, викам, кой ще ме вземе мен? Вика, ела, и аз на майтап, след 2-3 седмици с него отивахме там и с още едно момче от нашия отбор централен нападател. И аз тогава и позицията ми беше, играх зад нападател. И доста голя вкарвах. И отидох там и... Два дена мисля, че бях и даже още на първия ден Борис Гаганелов ни беше треньор, шеф на школата, Иван Зафиров мисля, че беше. И играхме там малко тренировка и матч, играхме новодошлите срещу... Срещу старите. Стая дан. И ги бихме. И аз карах 2-3 голи, беше, не си спомням. И тогава веднага ми казаха, оставаш. Мина пробите. Да, ако искаш, вика, може веднага да останеш, но и това трябваше да се отпише от училище в Кюстендил, трябваше да се вземе бебешка от разрешение от Велбаш Кюстендил и така и така. И там си се оправиха след това клуб. И аз така бях в
юноши и младши станахме шампиони. Юноши и старши ме бяха ставали, не знам си колко години шампиони, станахме. Даже на финала аз карах 2 гола. Финал беше в 2 мача с Добруджа. Добрич. Играхме, там ги бихме 0 на 1. Беше тук 3 на 0, аз карах 2 гола. И Борис Гаганелов го смениха първата година и Иван Методиев, Бог да го прости, ни стана треньор. И случайно на един матч нямаше кой да играе защитник. Ага. Тогава си играеше с либеро и стопър. Последно. И аз, нали, стопър, да. И вика, Биляне, чух, че си играл и в Кюстендил. Аз там играех либеро като по-малък. В юношите, в прием от децата, 5-ти, 6-ти клас. И вика, можеш ли да играеш? Вика, няма кой един мач да изиграеш. Към няма проблем, вика. И заиграх страшно силно и си останах така. Времените неща са най-постоянни. Да, и след това, ако си спомняш, имаше, направиха А-група дублиращи отбори. Да, дубалите. Дубалите и ние там аз играех супер и тогава Пламен Марков ме взе в първи отбор. Мене и още едно момче, не знам кой беше ти изложил. Това е 94-та, 5-та? Мисля, че да. Нещо такова. 95-та, да. И вземе в първи отбор и след 3 седмици, или веднага беше, след една седмица играхме ЦСКА и Славия. Когато опазих Наско Сираков. Ти искаш на Наско? И то след световното. Да, те Славия тогава станаха шампиони. Да, в тази година точно. И ги бихме на Васил Левски с 1 на 0, Милен Петков кара гола. И тогава след матча аз го пазих него, не вкара гол и тогава вече гръмнаха вестниците и така. И станах тогава и младежки национал, с по-големите ме взимаха 2 години игра. И още взето това е. За... Това е червената история. За ЦСКА, да, и след това Пламен Марков го смениха и подготовката започнах с първи отбор. Георги Василев беше треньор. Да. Гочето. И той обичаше по-такива опитни футболисти по 30, 31-2, mm-hmm. на младостта, но не гледаше. Бяхме на лагер в... на Златни пясъци, не знам къде беше, на лагер. И аз имаше мачове, не играя. И аз отидох при... Той ми каза, нали, аз го питам какво трябва да направя, за да играя, какво трябва да подобра. И той вика, много си добре, супер си, но трябва да чака своя ред. Mm-hmm. И ако искаш, вика, да слезнеш в пак дублираш отбор да играеш. И аз го погледнах и му казах, викам, Мадлошев, аз не съм футболист, за да улираш отбор. И Пламен Марко стана начал в Унгаро във втора дивизия. И аз отидох при него. Много силен бъл, със Здравко Лазаров и бяха последни в Б група. Спасихме се да ни спаднеме и за малко щехме влезем в тази група. И нямаше пари, нямаше. И общо взето е това. Общо взето това е началото. Началото е това, след това играх там 6 месеца, след това в казармата в Ботевград бях 3 месеца до клетвата, след това пак ме върнаха в ЦСКА в Червено знаме, как се каже там, армейски отбор. Да. И оттам на Кюстендил си ме върнаха и тук идвах да играя само мачовете с военния отбор. Четвъртък имаше мачове, но усилна военна група имаше страхотно. Ти си идваш да си играш? Аз, да, задължително. Те ме пускаха с писма. Там си тренирах в Кюстендил, тренирах, играех мачове, но трябваше задължително да играе за, тук за военния отбор. И там в Кюстендил уволних се, изкарах там 4 години, 23 години в Левски. И там всъщност започна този най-хубавия ти период. Отиваш в отбора, който обичаш, успехи, шампион. Да, той... Как беше там това? Аз като подписах с Левски, баща ми, той лескар, баща ми вика, сега мога да умра спокойно. И беше много кеф. Аз бех много щастлив. Аз
винаги съм... как се казва, не живея ден за ден, винаги си чертая някакъв план. И винаги като по-малък мечтата ми е била да играя в националния отбор на България и в Левски. И там тази мечта като се сбъдна, аз вече като отидох в Левски бях национална на България. Ме взимаха от Кюстендил в националния отбор. Да, едната мечта сбъдната и другата. Едната мечта сбъдната и другата сбъдната и супер. Щастлив човек. Еми много хубави години в Левски, много хубави години. Силен отбор, много силен отбор. И все нещо не ни достигаше в евротурнирите. 2-3 пъти имахме шанс да влезем още тогава в Шампионска лига. И все нещо малко не ни достигаше. Иначе страхотни години. И атмосфера, и фенове, и... Просто... Абе... Който не е минало там, не знае какво е. Не може да се обясни с думи. Трябва да си бил вътре, да знаеш. И да е толкова далеч от тук, пак следиш, виждам... Еми не, аз и след... Пукът и това, което става. Да, аз и следя като фен. Аз следя като фен, аз и го обичам Левски от малък. Моята стая била облепена с плакати на Гиби, на Сираков, на Емо Велев, на Емо Спасов, на... Аз ги знаех всичките ветерани. И сега бил си в Левски 5 години, не ми е безличен Левски. Но аз се изказвам винаги като фен. Никога не съм търсил някакъв поза в Левски. Аз живея 19 години в Япония, аз не мога да си оставя там бизнес и да се върна тук. Но като фен и понеже съм в футбол доста години и доста неща така съм ясни, не мога да ме правят на луд. И аз затова се дразна някакъв път. Много мразам лицемерието, дволичието. И затова всеки път не е градивна критика. Градивна критика. Сега как ти си вижда Левски? Еми сега горе-долу добре. Горе-долу добре. Но благодарение на Станимир Стоилсанина, какво си криви на душата. Ако не беше дошъл Мари преди 2 години близо, ако не ги беше селектирал тези футболисти, знаете колко години Левски, колко футболисти минаха с договори за по 2-3 години, играе 6 месеца, след това не мога да го изгона. Беше един хаос в Левски. Мари дойде без много пари, намери точните футболисти, то отбор се обиграва 2 години и сега лаврите ги обира други хора. Но това не може да е вечно така. Не може да е вечно. Има си период, когато отборът пак трябва да се променят футболисти, ще се продаде някой. Нали, тук трябва и малко знания. Има ли ги хората? Плюс това, за мен Мъри не е само треньор. Не е само треньор. Не го боли за клуба. Не е отишил само там да взима заплата. Той де факто, ако не беше той... Той на всяка пресконференция казваше отвътре какво става. Информация от клуба, сега от април месец е голямо затъмнение в Левски. Връщат се пари на НАП, къде са, кой, дайте някакви документи да се видят. Им те нали обещаха, че всичко ще е прозрачно? Е, прозрачно е. И не особено. Тоест има едни отчети, които дават. И хора, Мъри защо се махна, Мъри? И Мъри за втори път се маха по този начин, заради друг човек. Мъри кой каза, ако се махне Ивков, и аз се махам, нали така? Така беше. А първият път спомниш ли заради кога се махна? Припомни ми. И заради Сираков. Аха. Батков тогава избори. В края на приказката. Точно така. Батков. Ако си тръгна Сираков, си тръгам аз. Точно. Значи втори път му е. Обаче тук се води една пропаганда срещу Мъри невиждана. Една мръсна пропаганда 4 месеца от как го няма. От кого се води? Не знам. Знам, че не е в интерес на клуба. Той от клуба се води тази пропаганда. Интерес и отвътре. Еми, човек, който ти идва... Трансфер 0 лева няма. Трансфер 0 лева няма. Но примерно с
малък бюджет намери точните футболисти. Отбор се гради година-две да играят постоянно заедно. Те през тези две години мъри горе-долу не смени никой. Даже леко надграждат се с по-добри футболисти. Отборът ти е готов. Отборът тази година трябваше да се бори за шампион. Има ли сили да се бори сега? За мен Левски има силен отбор в момента. Има супер футболисти. И има шанс. Само че не знам как се тече, там не съм в кухнята, не мога да кажа. Тренировъчен процес какъв и така нататък. И много хора ги е страх от ръководство да му споменят името само на Мъри. Не, аз не съм адвокат на Мъри. Так, не съм... Ти имаш мнение? Аз имам мнение и аз не съм лицемер, примерно, за... Сега да съм против Мъри, защото напуснал. Не, той напусна за втори път заради друг човек. И те ги е страх да му кажат името. Страх е да му кажат името. И аз това се чуя всеки път. Викам, Мъри, защо си мълчи Мъри, бе? То се води пропаганда, той едно интервю не дава, мълчи си човека. Не поиска, да. Не да, поиска. На едно от събитията в Хасково беше с наши хора там. Искахме да го попитаме, той каза, Левски не. Ето. Обаче помията се издела върху него сега. Е, понеже аз не съм като Мъри, аз по-мога си говоря. Говориш си факт. И това е. Това е самата истина. И сега се води една пропаганда и се настроят феновете между себе си настроят. Едните срещу другите. Те, които подкрепят Мъри и тези, които подкрепят... Уж подкрепят сега. Двата лагера. Да. И се... Това за мен не е нормално. Левски винаги... Левски... не винаги. Но... Когато дойде и Сираков, той каза, че отборът ще бъде прозрачен, ще на феновете, ще не знам си какво, едни обещания, ни... И окей, първите една-две години беше така, Мъри дойде пак по същия начин, но Мъри като влезна в клуба, видя за какво състояние е клуба. И как всички гледаха вътре, в една точка гледаха. Преди да дойде Мъри пак го имаше, две години беше отбора. Вярно. А преди спадане не може да се съберат, почва първенството, не може да се съберат футболисти. Не, беше черен преди от коляно. Еми. Ще видим. Обикновено там, където има борба или... Ма не, тези пропаганди, където се водят сега, Мъри след мача с Око София дава пресконференция, не така беше? Да. Мисля, ако имаше време от тази сектора да дойде до тука и да го опровергае с нещо. Нали? Да. Защо не е отишъл да го опровергае? Значи от тази сектор до където се води във весь сектор сега, Миши, пак там, нали? Да, в залата. Колко метра са? Ми да беше отишъл не той, някой друг да го опровергае, Мари не си прав. Тук така и така, нали? Никой не се знае каза. Да, ще видим там какво ще стане. Ще го търсят. Вероятно, те обикновено през някакъв период го търсят, ти знаеш. Но втори път не знам. Той си знае. Ще видим там как са нещата, да се върнем в края отново към този матч и може би с точно призива, с който започнахме, да. Но отново да се обърнеш и към хората, защото има още ден-два да дойдат на стадиона. Да. Апел ми е към всички не само утре си, обикновени фенове, хората, които обичат футбола. Нека да дойдат и да напълним стадиона. Една уникална кауза. Такъв матч се прави за първи път в България. И се надявам да не е последния, дано има още такива матчове. И ще бъде един празник на стадиона. Нека бащата, майката, които имат 2-3 дечица, ги вземат на стадиона. Ще е хубава атмосферата. Това е матч с една кауза, която да се спасат колко се може повече човешки животи. И ако се напълни стадиона, аз съм най-щастливия човек. И датата е много подходяща. И датата е много подходяща и дано. Надявам се, има още време има. Още време има до мача, дано да се напълни стадиона.
Надявам се, благодаря ти за това, че прие поканата да бъдеш в спортния подкаст на BTV. Ще се видим на стадион с теб. Да, я благодаря. Илян Стоянов в поредния епизод на За спорта без клишета, посветен този път на мача на надеждата, организиран от Стилян Петров на 6 септември, национален стадион Васил Левски, началото на самия мач в 17 часа. Всички, които няма да могат да са там, 16 часа BTV Action започва специалното студио, посветено на двобоя, така че не го пропускайте.